Здравейте, казвам се Величка Манчева от курса Пилатес, 23 март. Днес ще ви представя тренировка за средно напреднали с голяма топка и гири. Преди това няколко думи за самия метод Пилатес. Метода Пилатес е уникална комбинация от упражнения за разтягане и сила на мускулите. Създателя на този метод, Джозеф Пилатес, е искал да придаде сила, тонус, да подобри стойката, равновесието на тялото, да слее ума и тялото в едно и, разбира се, да придаде по-строен вид на тялото. В днешно време този метод е доста така широко разпространен и много популяризиран. Резултатите са доста бързо видими. Още на първия месец може да се види подобряване в стойката. Ако има болки в гърба, те значимо се подобряват. Така, нека започваме нашата тренировка. Първо хващаме топката с две ръце, се съставяме в стойка с пръсти в страни, краката са отворени малко по-широко от ширината на таза. Хващаме топката пред нас, като ще направим няколко клека надолу. Много важно нещо тук е енергийната централа да бъде стегната, дупето прибрано и при клякането самите колене да отиват в страни в посока пръстите, съответно не напред и да няма това заклащане на самия торс. Нека започваме. Ще направим 10 повторения. Като също отбелязвам нещо много важно, дишането става единствено само през носа. Да започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега продължаваме клека, като ще дигаме топката над нас. Тук е важно ръцете да са стегнати и да държат топката, раменете да са далече от ушите, да няма това прибиране на врата. Отново стегнат корем и дупе и да няма отпускане на топката назад и да се получава тази дъга. Тялото е стегнато и потъва само надолу. Готови? Започваме. 1, 2, 3. Разбира се, не забравяме дишането. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега ще направим леки пулсации в клетно положение с топка над главата. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отпускаме. Така, поставяме топката пред нас. Слагаме длани на нея и отпускаме гърба и главата между ръцете за няколко секунди. Отиваме вляво и вдясно. Сега оставяме топката за малко и продължаваме с гири. Тук нещо важно, което искам да отбележа. Не е необходимо да използваме прекалено големи тежести. Тук идеята е за укрепване и тонус, а не да правим голяма мускулна маса. Така, сега стандартното упражнение, което започваме, е в стойка Пилатес. Петите са прибрани, коленете също, пръстите са отворени в страни.
Ръцете са стегнати и гирите са пред тялото. Упражнението се казва цип. Тук идеята е точно имитираме откопчаване и закопчаване. Отново цялото тяло е стегнато. Енергийната централа е преварена навътре, дупето също. При повдигането не вдигаме раменете нагоре, самото повдигане става само на ръце. Така, готови? Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отпускаме ръцете. Следващото упражнение, отново с гири, е кръгове в страни. Запазваме същата стойка от преди малко, пребаране пети, колене. Тук идеята е да направим по кръг с ръцете догоре и обратно, като същевременно правим малки кръгчета. Цялата ръка е стегната, движението идва от рамото, не от китките, и движиме цялата ръка, правейки няколко кръга нагоре в едната посока и сменяме посоката, спускайки надолу. Много важно нещо тук е при самото издигане нагоре да няма заклащане на торса. Не махаме с цялото тяло. Движението идва само единствено от ръцете. Отново дишаме и издишаме само през носа. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 'Отпускаме. Следващото упражнение. Много заставаме в стойка пилатес. Казваме го в страни.
ръцете са до тялото, като тук движението идва отново от рамото, само че назад. Като много важно нещо е да няма движение на китката, тя е стегната, държи гирата и цялото движение идва от рамото назад. Няма поклащане, навеждане. Стегнали сме корем в енергийната централа, докато е прибрано и пръстите са отворени настрани. Погледа напред. Готови? Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Следващото упражнение вече ще бъдем с отворени крака и горе-долу на ширината на кранша, отпуснати в коленете, за да няма напрежение и излишно натоварване на коленете. Торсът е приведен напред, ръцете са покрай тялото, свити в лактите и държим гирите тук. Движението идва от лакътя, само изпъваме назад и обратно. Добре. Наставаме и начало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оставаме гелите за маничко. Взимаме отново топката. Като сега ще легнем по-гръб на нея, като много важно нещо е да сложим само раменете и горната част на плешките. Да ставаме удобно, да сме стабилни. Тук стягаме, дигаме дупето нагоре. Глезените са точно под коленете. Ръцете ги слагаме на постелката. Може и отзад, зависи на кой както му е удобно и се чувства стабилен. Така стегнали сме корема, докато е прибрано. Спускаме додолу, като не сядаме, не се отпускаме. Стегнати през цялото време, просто на 1 см от постелката и връщаме обратно. Нека започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Като сега ще повторим същото движение, само че вдигаме пети, спускаме до пето, връщаме обратно и пускаме пети.
Като тук много важно нещо е да не позволяваме да се заплащаме напред-назад и да местиме влезените от коленете. Трябва да сме стабилни през цялото време. Така. Готови? Да започваме. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. И 1. Сега задържаме докато горе на пети във въздуха и отваряме колените в страни с леки пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спускаме долу. Сядаме. Отваряме крака в страни, взимаме топката пред нас, за да отпуснем леко. Много я плъзгаме ръцете по нея, главата е между ръцете и леко пулсираме. Ясно. И вляво. Сега слагаме топката и лягаме върху нея. Като заставаме точно на корема, плъзгаме се напред и заставаме на лакти, а краката са ни на пръсти. Тук също много важно нещо е коленете да са изцяло през цялото време обтегнати, да сме на пръсти, да няма отпускане върху топката, а да сме стегнати, да пазим баланс и ръцете да са хванати отпред, за да ни е по-стабилно. Така, сега краката са леко разтворени, малко по-широко от харша. Повдигаме нагоре, контрашпиц и връщаме обратно. Ще направим повторение с десния, после с левия. Започваме. 1, 2, 3. Като през цялото време крака е стегнат, дори в най-високата точка. Тук идеята е дори за секунда да задържим в най-високата позиция за няколко секунди. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега правим същото повторение и с левия крак. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега сипваме крака в коляно, като не е отпуснато топката, е във въздуха. Крака е в контршпиц и вдигаме леко нагоре и връщаме обратно. Тук идеята не е много високо да го вдигаме, просто да се измества от позицията, която е взимал преди малко коляното. Така, започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сменяме краката. Отново свит. Дигаме левия контршпиц. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Попълваме краката, свиваме за секунда, за да отпуснем. Друго хубаво упражнение. Отново сме с опънати крака, отворени на пръсти. Сега повдигаме крака в лек диагонал, отново в контршпиц. Идеята отново не е много високо, да има повдигане, но да бъде по-диагонал. Започваме първо с левия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме крака. Сега с десния. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сядаме, пускаме топката напред и отпускаме. Сега сядаме, лягаме по гръб, слагаме краката върху топката. Тук много важно нещо е гърба през цялото време да е залепен за постелката. Това се получава само единствено, ако сме стегнали изцяло енергийната централа, за да може гърба да се залепи. Когато го повдигаме нагоре и се получава тази дупка тук, има много лошо влияние и натоварва гръбнак. За да избегнем това нещо и контузии, го прилепяме към постелката. Така. Ръцете са покрай нас, покрай ушите над главата. Тук идеята е, ще повдигаме и докосваме топката с върха на пръстите и пускаме обратно. Движението не идва от главата и от раменете, движението идва от стегнатата енергийна централа и корем. Равно с стягане на корема, вдигаме и връщаме обратно.
Готови? Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Гушкаме коленете и леко заклащаме вляво, дясно. Да пуснем гърба. И така завършва нашата тренировка днес. Надявам се да е била полезна.